Ние продължаваме да не знаем нищо за схемата на Петю Петров, на Мартин Божанов нотариуса. Там нищо не беше разкрито, няма нито един обвиняем магистрат за тяхното влияние. Нито един. И това просто е, как да ви кажа, това диагноза, ама вече мирише на такава фатална, последна диагноза на българската прокуратура. Тя е напълно неспособна да отговори на очакванията, които вече включват и Европейския съюз, защото тези схеми на влияние очевидно стигат и до там, по някакъв директен или индиректен начин. Българската прокуратура просто не работи.